започнахме предния път да говориме за масиви и за цикли, то това ще е предмета на днешното събиране. И вие масиви вече знаете какво са масивите. Ще си поговорим какво представляват масивите в JavaScript, как се обхождат масиви и ще си поговорим малко за обектите от тип обект, JavaScript обект. И то най-вече, защото е важен синтаксиса, начина по който се декларират обекти в JavaScript. И ще видим какъв е синтаксиса се декларира, защото след това ще ни трябва, когато почнем да работим с DOM дървото, нали, там задължително се използва синтаксиса на JavaScript обекти. Но най-вече за решаването на задачи ще са ви достатъчни масивите. И така, всички знаете какво са масиви. В PHP ние си ги декларирахме по подобен начин. Даже аз мисля, че ви казах, че това е JavaScript подобния начин за деклариране на масиви в PHP. Масивите са данни, които могат да съдържат в себе си повече от един елемент и да записва за себе си повече от една стойност да носят в себе си. Също както в огражда се с квадратните скоби, нали, също както абсолютно по същия начин, както в PHP ще се декларират, могат да съдържат в себе си всеки един масив, може да има елементи с стойност, число, стринг, може да е смесена, да е смесен вид стойностите на елементите, нали, както е в третия масив. Нали, по нищо не се различават масивите в JavaScript от масивите в PHP. Единственото по-особено, нали, е, че масивите в JavaScript са обекти, нали, също както и стринговете с JavaScript обекти, което какво означава, че те си имат някои свои предварително дефинирани методи, които могат да се използват, за да се работи с тези масиви по някакъв начин, да се обработва информацията, която съдържат. Също както в PHP, в JavaScript имаме и многомерни масиви. Нали, това са масиви, чието елементи са масиви. До тук няма нищо различно от това, което до сега сме използвали и сме работили в PHP. Сега, какъв е начинът да кажете, че е някаква променлива, да декларирате променлива, която ще съдържа, запишете в нея стойност от тип масив? Има два начина. Първия е препоръчителния начин, който трябва да се използва. Това е подобния на PHP дефиницията за променлива, която съдържа в себе си масив. Задавате име на променливата, поставяте квадратните скоби и зареждате стойностите на всеки един от елементите. Или пък ако искате да декларирате, да обявите, че тази променлива ще записва в себе си масив, без да задавате стойностите на всеки един от елементите, но пък искате да предупредите, че това ще е масив, просто слагате квадратните скоби и вътре не подавате никакви... Нали, все още нямате готови елементи, които да са елементи на този масив. Сега има и втори начин да се дефинира масив, да се декларира масив в JavaScript, който не е препоръчителен и общо взето не се използва в практиката много. Това е... Обърнете внимание, с главна буква казвате... Само, че тук е изпуснато. Момент. Да го допълна. Изтрила съм го без диска. Значи ще имаме променлива, която ще е... нов обект от... клас Array и когато вътре в кръглите скоби са изредени повече от едно число, това означава, че тези числа са елементите на масива, който сме декларирали. А когато имаме само едно число, това означава, че декларираме масив, който ще има в себе си 10 елемента, със стойност все още неизвестна. Нали, в двата начина, които са във втората част на този слайд, са малко объркващи, тъй или иначе вие няма да ги използвате. Знаете ги само като информация, че съществуват. Ние ще декларираме масивите по ето този начин.
Така, както сме свикнали и до сега и както сме го правили в PHP. Сега, по отношение на това, бързо преминаваме през тези слайдове, защото наистина няма нищо по-различно от това, което сме ползвали в PHP. Как достъпваме елементите на всеки един от масивите? Как достъпваме всеки един от елементите в масива? Достъпваме го по индекса му. Хайде да попишем малко. Да. Ако имаме един масив с елементи, нека да са просто числата до 5. И ако искаме да достъпим всеки един от елементите на този масив, ние за момента само ще ги отпечатваме в конзолата. Тоест, ако искаме да отпечатаме трети елемент в масива, трябва да го извикаме по индекс. Т.е. да влеземе в масива и да извикаме елемента с индекс 2. И ето, отпечатваме тройката. Нали, абсолютно разликата е само в това, че използваме console.log, не използваме echo, че сме в JavaScript файл и сме декларирали променливата с вара, не с dollar sign. Няма друга разлика. Сега, нещо, което е характерно, което ще го използвате много при работата с масиви, това е аналога на count функцията, която използвахме в PHP. В JavaScript имате length. Само, че length тук не е функция, ами е property на всички масиви в JavaScript. И какво ви дава length? Length ви дава брой елементи в масива. Тоест, ако искам да проверя, да преброя броя, да видя колко са елементите на масива R, трябва да извиквам property to length върху този масив. И ето, елементите на мой масив R са 5, значи може директно да го приложите и да го използвате, а може да използвате и ето тук съм го запазила в променлива. Зависимост от това колко често ще ви трябва тази стойност, дължината на масива, може да си я кеширате в променлива и след това да я използвате. Ето, броя на елементите в масива R е 5. Нали, или във варианта на момента да намерите, да преброите елементи на масива, или във варианта да го кеширате в променлива, да го използвате. Супер подобно е на това, което сте правили в PHP с каунта. Сега нещо по-интересно. Как можем да добавяме елементи към масива? И да изтриваме елементи, да добавяме и да изтриваме елементи от масива. Нека пак да имаме нашия, да работиме с нашия масив RR. И да добавим елемент към него. Извикваме масива, който искаме да променяме. Използваме функцията push и добавяме 6. Отпечатаме нашия масив. Какво става? Значи с push ние променихме масива RR, обърнете внимание. Променихме масива и добавихме в него елемент в края на масива. Нали, поставихме го на най-отзад на опашката. Сега, ако използваме функцията RR, ако използваме, нека да вземем масива RR и да приложим функцията pop. След това отпечатаме отново нашия масив
какво се случва с нашия масив. С функцията pop отнехме последния елемент на масива. Значи с push добавяме на края на масива, а с pop отнемаме от края на масива. Ако я приложим още веднъж тази функция и пак отпечатаме масива, нали? Отнемаме всеки път, прилагайки, използвайки функцията и pop, прилагайки я върху масива, отнемаме последния елемент от масива, върху който я прилагаме. Значи и push, и pop са методи, които се намират в, които са предефинирани, които са заложени да бъдат използвани при работата с масиви. Тоест, те определят поведението на JavaScript масивите. Освен push и pop, естествено, има и други функции. Да видим, мисля, че в следващата стъпка трябва да погледнем още някои, някои функции, които можем да използваме при работата си с масиви. Сега, ако push, току-що видяхме, че добавя елемент в края на масива, какво прави unshift? Unshift, сега ще погледна, тя е пак метод на JavaScript масивите. Да, много ми е странно, защото unshift винаги ми говори, нали, това, което аз си представям, когато кажа unshift, не е това, което всъщност прави функцията. Така, да добавим 55. Тоест, unshift какво прави? За разлика от shift, който добавя, която функция добавяше в края, т.е. push добавя в края на масива, а unshift добавя в началото на масива елемент. Знайки вече push, pop, unshift, pop може би няма да ви трябва толкова. Но с помощта на двете функции, push и unshift, опитайте се да направите, естествено, ако знаете някакъв друг вариант, може него да приложите без готови функции, обаче за обръщане на масиви. Опитайте се, имайки масива 1, 2, 3, 4, 5, 6, да получите масив, който представлява първия, само че в него елементите са обърнати наобратно. Значи имаме масив, като входни данни 1, 2, 3, 4, 5, 6, а като изходни масив, в който елементите са подредени 6, 5, 4, 3, 2, 1. Нали, това не е отпечатък в конзолата, а това е резултат. В резултат получаваме този масив. Пробайте с push и unshift да обърнете този масив. Имаме, давам ви 5 минути да помислите и после ще го направим заедно. Нали, нещо, което до някъде замесва асоциативните масиви в PHP, това са ви обектите. Как се декларира един обект? Първата отличителна черта на обекта е, че той е ограден, елементите на обекта са оградени с къдрави скоби. Почнем да пишем. Извинете само за секунда. Ако не знам дали трябва да ви обяснявам, ама съм на живо говоря за тия да слушам как някъде. Значи, задаваме име на променливата, която ще държи в себе си обект. Ще ви се случва нататък в практиката, по подобие на това, когато казваме, че дадена променлива ще държи в себе си масив. Просто да кажете, че това ще бъде като начало е празен обект. Казваме, че ще е празен обект, като слагаме едни празни кадрови скоби. Впоследствие нашия обект, и тук нещата много почват да приличат на асоциативния масив, може да кажете, че нашия обект ще има свойства,
да речем свойството name. Свойството name. Нашия обект може да има свойството възраст. Нашия обект може да има свойството и става въпрос с този същия обект, който в началото сме декларирали, че е празен обект. Впоследствие, ако отпечатаме нашия обект, да видим какво ще има в него. Ето, в него виждаме, че той обекта, който отпечатахме, който създадохме, зададохме му съответните пропъртита. Нашия обект съдържа в себе си елемента name, да го наречем. След това имаме age със съответната стойност, адрес със съответната стойност, но това не е масив. Това е обект със съответните пропъртита. Това е достатъчно като начало просто по отношение на обектите. Няма нужда да задълбаваме на този етап. Като синтаксис, това ще ви свърши работа за начално ниво. Сега, това, което направих, декларирайки, че ще имам празния обект MyObject и след това задавайки му свойства, като резултат е еквивалентно с следното нещо. Ако направя следната декларация. Нали? Ако знам пропъртитата, мога директно да ги... Това беше Гошо, това ще бъде Пешо. Да е Враца пак. Абсолютно резултата от първия скрипт, който написах и от втория. Сега ако отпечатам новия човек резултат, нали пак ще имам обект със съответните пропъртита. Тук имах празен обект, впоследствие му зададох пропъртита. В резултати в двата случая имаме някакъв обект с съответни пропъртита. Къде ще намери приложение в нашия случай? Преди малко ви казах, когато почнем да работим с дом дървото, когато почнем да задаваме и да използваме различни свойства, да променяме елементи от дом дървото, да променяме неговите свойства, нали? Там ще намери, ще видите, ще се сблъскате с този синтаксис на обектите. В някои от случаите, предполагам после във вашите проекти, също може да ви се наложи да опрете до обекти. Може да ви се наложи да съхранявате някакви данни в някакви структури, в които структурата на масива няма да ви свърши работа. Нали? Няма да ви е достатъчно, къде ми избягаха масивите. Нали? Няма да може да се паметите данните в този вид. Ще ви се наложи нещо повече и тогава на помощ ще ви дойдат обектите. Сега, обектите също могат да бъдат елементи на масив, нали? Ако достатъчно не съм ви объркала днеска, да ви кажа, че може да имате и следния елемент, следната променлива обект, която да ви е масив. И да логнем този обект. Ето, имате един многомерен... Т.е. имате си масив, чието елементи са
обектите, които преди това бях декларирала. Тоест, ако трябва да работите с по-сложни данни, да съхранявате повече информация в някакви структури, обектите могат да ви свършат много добра работа. Сега ще го запишем още един път. Добре. Нямам проблем, не е проблем да го повторя. Въпросът е, че ме е яд, нали, че се натрупват проблеми. Значи това, което казах на Станислав за решението, къде е той, нали, той е използвал функция в своето решение, но въпреки това, че върви напред, той и аз вървам напред, карайки ви да работите с цикли, без да сме говорили още за циклите в JavaScript. Самите вие виждате, няма кой знае каква разлика между начините, по който се използват циклите в JavaScript, както и това е един от начините да се декларира функция в JavaScript. Тъкмо няма да забравите декларирането на функции в PHP. Сега има някои особености после при ползването на функции, които ние като стигнем до функции ще говорим за тях. Но това, което е направил Станислав, нали, той е декларирал функция, която какво прави? Която взима, само че той почва да взима отзад напред елементите от входните данни на масива и ги реди в новия масив, нали, във възходящ ред. Красимира е направил обратното, което и аз го направих в моето решение. В демото. Тя пък обратно. Тя взима масива, взима всеки един от входните данни, от елемента от входните данни, взима елементите във възходящ ред, така както са си наредени, обаче пък ги нарежда в обратен ред, отзад напред в новия масив. И като отпечата масива, нали, се вижда, че новия резултатния масив, който тя е декларирала, нали, това, което аз казах и докато си говорех сама, че е хубаво, когато имате променлива, за да не получите някакви неадекватни резултати, когато знаете, че дадената променлива ще използвате къмто масив, да си кажете, че е масив. И, значи, тя взима във възходящ елемент, ред елементите и ги ради обаче пък в обратен ред в новия масив. Това е идеята. Нещо, като, което ще ви дойде в помощ, когато работите с данни в JavaScript, са обектите. Обектите, JavaScript обектите от тип обект. Нали? Малко объркано е, но ние казахме, че в JavaScript всяко нещо е обекти, дотолкова доколкото има предефинирано поведение, има предефинирани методи и свойства, които може да използвате върху този съответния тип обект. Освен, значи, стрингове и стрингове, числа, масиви, имате и обекти, които може да използвате, за да съхранявате в тях данни. Как се декларират обектите? Ето го, това нещо, което си го правих самичка и мисля, сега дали ме чувате вече, моля ви се. Да, добре. Значи, как се декларират обекти? Разликата при декларацията на обектите спрямо масивите, че ги декларирате с къдрави скоби, обграждате данните с къдрави скоби. След което казвате, че вашия обект, нали, като начало сме го декларирали като празен обект. В него няма нищо. Казваме, че нашия обект ще има property name. Това property name е Гошо. Може да задавате колкото и каквито ви трябват пропъртите в съответния обект. Това е много прилича на асоциативните масиви в PHP, но в JavaScript нямате асоциативни масиви. Нали? Не може да създадете масив с елементи, чието индекси са стрингове. Но пък имате обекти, може да си декларирате обекти, може да си задавате колкото си искате пропъртите на този, колкото са ви необходими пропъртите на съответния обект, след което да ги използвате. Нали, първия вариант е да декларирате празен обект, а във втория вариант, който съм ви посочила като пример, е, може директно още при декларацията на самия обект, да задавате, да казвате и какви пропъртите ще притежава този обект. И сега се сещам, нали, това, че сте обявили в началото,
че ще има name, age и адрес, нали, не пречи в последствие да добавяте допълнителни property-та. Значи name, age, адрес, phone, нали, да добавите. Нали, много, много наподобява като поведение асоциативните масиви в PHP. Някакъв измислен телефон. Нека да го логнем този масив. Обект, извинете. И ето. При първото отпечатване нямаме телефон, при второто отпечатване вече имаме телефон. Тоест, когато почнете да работите, кога ще се сблъскате с този синтаксис? Нали? Ние не задълбаваме много-много в обектите в JavaScript, но пък кога ще се сблъскате с този синтаксис? Първо ще се сблъскаме с този тип синтаксис, когато почнем да работиме с дом дървото. И после в проектите ви, в някои от задачите, няма да са ви достатъчни възможностите, които ви дават масивите за запис на данни. Тогава на помощ ще ви дойдат и обектите. Ще може да записвате данните, които ви трябват да работите. Ще може да ги записвате в тази структура. Ще може да ги записвате под формата на обекти. И тогава нали, ползата от това, че знаете този синтакси, ще е на лице. Сега, освен, че имате обекти, сами по себе си, нали, може да ги декларирате, тези обекти могат да ви станат част, могат да ви станат елементи на масив. Нали, ето го един масив, в който, казвам, че първият елемент е първи обект, който дефинирах, а вторият елемент е вторият елемент, който дефинирах. Нали, нямате проблем да направите и такава структура, и след това да работите с нея, да я отпечатате, примерно, или там каквато работа ви трябва да свършите. Ми, какво има смисъл в това? Чакай само да видя. Вижте, няма смисъл, защото ако тази празна, да, може би има смисъл, ако ще кажеш ей така. Защото тя иначе просто ти изчезва, ако не издадеш стойност. Имаш смисъл до толкова, доколкото, ако искаш да обявиш, нали, после в работата, ако ще правиш итерации, ще записваш някакви неща и после ще работиш с тях, нали, ако ще кажеш какъв тип са ти. Примерно ето го my name, ако кажеш, че е масив, окей, то ти се записва като празен масив. Иначе няма да присъства изобщо като property на съответния обект. Защото виж. Да, презаписва се. Така, чакай тук празен масив. Ти за втория човек. Не можеш да го... Ще го... Нали, малко по-дълбоки са нещата. Не... Дай да го зададеме. Момент. Няма да ги използвате по този начин в JavaScript, поне за сега. Първата една година гарантирано ви казвам, а и по-нататък едва ли ще се сблъсквате с някакви такива сложни. Нали, начинът, по който ползваме ние JavaScript, няма да ви води до някакви дълбоки познания по отношение на JavaScript OOP. Как работи OOP в JavaScript. Няма смисъл да задълбаваме за нещо, което ние няма практически реално да го използваме. Не, затова нарочно избягвам, защото няма да го използваме. Няма смисъл да добавим нещо, което ние няма да го използваме скоро, близките няколко години. Така, значи на new person name, ако искаш да го ресетнеш на
New Person го логвам веднъж, New Person да го логна втори път. Ето и ти си го презаписал. Сменил си му стойността на пропъртито. Нали, първия път го отпечатваш като Пешо, втория път го отпечатваш като Тошо, след като го промениш. И накрая, нали, вече където съм го включила в масива, като елемент на масива, пак е променено. Така. Сега, как итерираме през елементите на масива? През елементите на масива ние вече направихме приложихме for цикъла. И for, нали, както виждате, е както и в PHP. For, можем да минаваме с for през масив, чието индекси са ни познати. И гарантирано, ние знаем, че те са числови индекси и че те ще нарастват в нормален порядък. Нали, няма да имаме някакви изненади по процеса на на нарастване на индексите. Тоест и първия, и втория масив, и третия масив даже, я да го вземем и него. Нали, имаме празни елементи, тук където това, нали, не е грешка, където имаме запетайки и между тях нямаме нищо, нали, това не е грешка. Това просто означава, че имаме масив. Сега само да го копирам, да видим какъв е този масив, такъв странен. Да отпечатаме дължината на масива. Да, исках дължината на масива, не самия масив. И ето, този масив се състои от 6 елемента. Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6 елемента. Независимо, нали, че тук няма нищо, няма никаква стойност, той го брои като елемент на масива. Сега да видим дали ще можем да го итерираме този масив и да видим какво ще се случи пак с for. Сега, какъв е проблема? Няма лог. Нали? Няма никакъв проблем. Имаме елементи, които са със стойност undefined, но въпреки всичко, нали, JavaScript си ги отпечатва, няма никакъв проблем за него. Какво става обаче, ако имаме... пак ще избягам малко напред. Искам да пробвам нещо. Ще ви обясня после какво правя. Значи с тази служебна дума, това не е функция, не е нещо друго. Както виждате, това, което каза Станислав, аз изтрих, опитвам се да изтрия четвърти елемент, но аз не го изтрия, той си остава като елемент в масива, аз изтривам неговата стойност. Нали? Това е нещо, което е много... Нали, неестествено е за нас, ние в PHP, когато изтриваме някакъв елемент от масива, просто го изтриваме и край. Нашия масив, той вече не присъства в масива. И масива би следвало да си намали стойността. Докато тук не е така. Ако трябва пак да отпечатам length, т.е.
самия факт, че цикъла, нали, продължава да си работи, никъде не гърми за грешка, това означава, че не сме изтрили с делит. Нали, ако се опитвате да изтриете елемент от масива, няма как да ви се получи. Нали. Той си остава, масива се знае, че има елемент в него, нищо, че няма стойност. Има един интересен цикъл, който може да използвате тогава, когато общо взето, тъй като в масивите винаги, щом го имате масива, както виждате, дори да този съответния елемент няма стойност, този масив ви се брои, че е с толкова елементи, масивите елементите присъстват, т.е. вие винаги може да ги итерирате с for. Но когато имате този случай, да речем обекта, който преди малко ви дефинирах, този обект, вие няма как да го итерирате с цикъла for. Защото това вие все едно да се опитвате с for да обходите асоциативен масив. Ми имаме нещо подобно на forEach, което сега ще ви покажа, което е доста удобно в случаите, когато не се вълнувате толкова от индексите какви са. Същото важи и когато дори се опитвате и, нали, може да го прилагате, няма проблем. Този цикъл, който сега ще ви го покажа, айде да го направим даже в отделно тема. Този синтаксис може да използвате и за масиви. Но най-вече в случаите, когато не сте сигурни в индексите на елементите, които ще обхождате. Т.е. индексите не са числови или не нарастат правилно. Как пък го кръстих обчет май? Обратно. Така. Сега тук е абсурд, нали? For няма и какво и да се опитваме да го използваме, защото няма как да се получи. Но пък имаме този синтаксис. Секунда само, че ми изчезна. Момент, само да видя къде ми е грешката. Секунда само да пробвам нещо друго. Той няма да ти печата. Ще видя след малко, за да не губя време, ще видя след малко каква ми е грешка, да ще пробвам само още един вариант. Бързо да видя, защото там не мога да се ориентирам къде я бъркам. Да. Да, така имаш достъп и до ключовете.
Нали, така можеш да работиш хем с съответния елемент от масива, извиквайки го по ключовете, така и имаш достъп и до самия ключ. Като в този случай, нали, казвате ли нещо само или се чувам моето си? Като в този случай, ако по някаква случайност, нали, или някакъв сценарий, индексите не ви нарастват правилно, нали, избягвате от for цикъла, в който сте задължени индексите да нарастват правилно, за да може да обхождате масива. Нали, този синтаксис също е удобен за работа. Сега, значи, int ви е и в случая, а r, нали, е променливата, която ще обхождате. Това, което е важно за int, е, че не ви интересува как нараства. Сега мисля, че говоряки ви се сетих каква ми е грешката, тъй като става въпрос за обект. Не е това грешката, пак ще търся след малко къде съм объркала. Добре, дай да решим някой. Ох. Добре, няма да губа време, след малко ще, докато ви дам задачата и докато мислиме, аз ще се погледна, ще видя сигурно някаква глупава грешка, която не мога да я видя. Ще погледна и ще ви кажа, нали, след това. Хайде да решим някоя задача, нали, в крайна сметка. Новите неща, които изговорихме до тук, всъщност не бяха и толкова много. Освен форин цикъла, нали, който е нов за вас. И синтаксиса на обектите, които казах, не мисля, че има толкова нови неща и, нали, това, с което трябва да свиквате да работите, мисля, че вече сте и свикнали, че първо извиквате, нали, променливата, с която ще работите, и след това извиквате метода, който ще и прилагате. Нали? Това е нещо, което ви е по-странно и по-различно от това, което сме правили до сега с PHP. Ще порешиме няколко задачи и след това ще разгледаме в последния слайд на презентацията. Има няколко метода, които са специфични за JavaScript масивите, които не са единствените методи за работа с JavaScript масиви, но пък са едни от най-често използваните, особено в началото. Хайде да пусна едни задачки сега, които да... значи тук в последния слайд имате няколко функции с описание, нали, какво правят. Те са, колко са, 5-6 функции, които са едни от функции, които често ще използвате евентуално, но от нещо, което искам да ви обърна внимание е, че някои от функциите променят масива, който подавате, върху който ги прилагате, като примерно функцията ArrayReverse. Да почнем една по една да използваме функциите и да видим какво се случва с масива. Да започнем с Array Reverse. Нека пак да си вземем нашия масив. То не е толкова важно какви елементи и колко ще има в него. Начало. И върху този масив да използваме функцията reverse. Какво прави тя? Ако отпечатаме пак масива, който сме дефинирали, пак имам някаква грешка. Да, не беше след да дам име на масива, който декларирам. Значи функцията reverse променя
масив, върху който е приложен, и го променя така, че обръща елементите му наобратно. Да видим друга функция. Join. Така. Join V е всъщност аналога на Join. Ми скочаме от главата в PHP, значи експлодирахме с Explode. Значи почнахме да говорим за Implode. Направо почнахме да говорим за JavaScript, а тотално всичко ми се изтри от PHP. Implode. Значи Join в JavaScript е аналога на Implode от PHP. Тоест, ако направите, ако приложите Join и давате някакво, нали, лепило, нека да бъде тире, върху RR, ако отпечатаме RR масива, обаче, какво става с масива RR? Нали, той остава непроменен масива. Смисъл такъв, махнем и reverse. Ето го. Значи оригиналният масив, върху който прилагаме функцията join, остава непроменен. Тоест имаме функции, които променят масива, върху който биват прилагани, и функции, които взимат масива, правят нещо от него и връщат някакъв резултат. Но масива, върху който са приложени, остава непроменен. Такава функция е join. Значи оригиналният масив остава непроменен. Но ако искате да видите резултата от действието на функцията join, трябва да имате някаква променлива, в която променлива да кеширате този резултат. Нали, имайте това предвид. И резултата от функцията join вече сме го запазили в една нова променлива, в която променлива можем да видим съответния резултат. Всъщност join какво прави? Той залепва елементите на масива и ги превръща в string. Може да ги залепи, залепва ги всъщност, помежду тях поставя, ето, стринга, който подавате като параметър на функцията join. Видим друга функция. Concat. Какво прави тя? Взима два масива и ги залепва един за друг. Тя също не променя масивите, върху които, които използва. И ако искате да видите резултата от нея, трябва, ви трябва втора променлива, в която да го кеширате, да кеширате резултата, който тя произвежда. Да дублираме това, да не се натрупват много на едно място. Значи да имаме този масив, да имаме втори масив, който ще бъде равен на пешо, кошо, тошо и новия ни масив. И сега взимаме масива RR, конкатенираме го с RR2 и резултата запазваме в новата променлива. След което можем да отпечатаме RR. Да, не беше зле, да бях написала правилно конзол. Така, печатвам това, печатвам и този масив. Печатаме и новосъздадения, т.е. масива, който запаметява резултата от действието на concat. Естествено, пак има правописна грешка някъде. Защо? Какво не ти хара?
Добре, поне има една полза от моите грешки, че вие сте на штрек, винаги будни и ви проверявам по този начин, не го правя нарочно обаче. Значи, винаги обръщате внимание функцията, която сте намерили, че ще ви свърши някаква работа. Дали ще ви промени оригиналния масив, нали, както беше с ревърс. Дали ще трябва, за да видите резултата, да запаметите в някаква нова променлива. Видим други интересни. Интересна ви е слайс. Как работи, да видим. Пак ще го видим в нов файл. Да видим сега дали ще успея да го направя без да допусна някаква грешка. Да видим как работи слайс. Взимам RR, прилагам върху него слайс. И слайс какво иска от нас? Иска ни начало и край, от който да отреже. И да, даже тук имам в подсказвачка в Sublime, която инсталирала съм пак някакъв плагин, който ви обяснява и какво прави съответната функция. Значи тя като параметри ви трябва индекс от който да отреже, от който от до да реже и връща отрязъка от масива. Хайде да го направим. Да речем, искам да ми отрежеш от втория индекс до четвъртия индекс. И пак резултата трябва да кешираме в променлива при всички случаи. Отпечатвам резултата. И да отпечатам и оригиналния масив, за да видите, че той ще остане непроменен. Този път без грешка. Значи отрязахме от втория до четвъртия индекс. И резултата от действието на функция Slice, ето ви и оригинала си и стои непроменен. Има ли нещо друго? Сега Splice. Какво прави Splice? За разлика от Slice, ще ви промени оригиналния масив. Мисля, че в PHP също работихме с Splice. Работи по подобен начин. Имам някакъв спомен, може би от проекти ли, които сте работили някъде с някой от вас, сме разглеждали детайли тая функция как работи. Хайде сега тук да погледнем и с JavaScript. Да, значи отпечатваме RR и виждаме, че той остава непроменен. Значи върху RR сега можем да приложим и Splice. Да видим какво ще свърши Splice. RR.splice. Какво прави? Значи, първият вариант е на Splice да отреже, да премахне от съответния масив определен брой елементи. Ще го направим първо в този вариант. Значи, искам от индекс 2 да ми изтрие два елемента. И ако отпечатаме в конзолата RR, какво стана? Значи от индекс 2 изтрихме двата елемента, те изчезнаха от масива и масива върху който сме приложили функцията вече е променен. Другия начин по който работи Splice. Другият начин, по който може да го използвате, е да заменяте елементи. Примерно, искам от 2 да изтриеме два елемента и да добавиме на тяхно место. Ето те си.
изтрием. Не е казано, че два, може и един да изтриеме. Да видим какво ще стане. Така. Значи ние от втори индекс 2. 0, 1, 2. Изтрихме един елемент, т.е. махнахме Гошо и на негово място вмъкнахме Гошо 2. Чакайте са. Само. Какво стана тук? Да махна нещата, които ме объркват обаче. Да го направим на чисто, защото да отпечатаме RR преди промяната и RR след промяната. Виждате ли хубаво? Сега малко го нареди в някакъв по-странен начин, не ги нареди един до друг новия масив, но в крайна сметка мисля, че става ясно. Това ни е началния масив и в него искаме от позиция 2, т.е. от индекс 2, да изтриеме един елемент, т.е. изтриваме тройката. Тройката липсва в новия масив. И в резултат... Ако имате трети и така нататък параметри, това ще означава, че от третия параметър нататък са елементите, които искате да добавите в съответния масив. Тоест, виждате, че тук в резултатния масив се добавиха новите елементи, елементите, които сме подали като параметри. Един вид се получи замяна. Ако тук сложиме 0, какво ще стане? Нали? Това ще означава, че искаме след от индекс 2 нататък да добавяме някакви нови елементи. Нали? Бихте могли да използвате функцията splice в някакви случаи, би ви била полезна, може да ви служи, значи, за премахване на елементи от масив, за изрязане на някаква част от масива, за добавяне на нови елементи, за замяна на елементи. Нали? Може да я ползвате, така работи тази функция. Тя променя масива, върху който се прилага. И следващите две функции, това са подобни, имаше такава функция, подобна за работа с стрингове, не знам дали си я спомняте, където работеше подобно. С нея проверявахме дали параметъра, който е подаден, присъства в стринга, като е част от стринга. Тук работи като търси дали елемента, който е подаден, присъства като елемент... параметър, който е подаден, присъства като елемент в масива. Имате възможност, ако подадете ето този втория параметър, който не е задължителен, да кажете и откъде да почне да ви търси. Но общо взето как работи тази функция, нека да я видим и нея. Тук ни RR, няма да ни трябва ти RR2, имаме си само нашия масив и искаме в него да проверим. Там да ви с главна буква ли беше? С главна буква искаме в него да проверим дали в масива RR имаме елемента двойка. И съответно, ако ни върне число различно от единица, означава, че той присъства в този масив. И съответно означава и индекса, позицията на този елемент, който търсиме в масива. Да ви проверим с 22. Щом връща минус 1, това означава, че елемента, който търсите, не се съдържа в масива. Имате възможност да кажете и откъде нататък да го търси. Примерно, ако не ви трябва от първия
да почне търсенето от нулевия индекс, да зададете, да речем, да търси от 3 нататък, от третия индекс нататък и съответно ще върне минус единица. Ако имате, това е горчивия ни опит от предния път, нали, ако имате един елемент поставен повече от един път, ако присъства повече от един път в съответния масив, тогава той ще върне индекса на първия срещнат, нали, елемент. Работи общо взето много подобно по, или по същия начин, както и в търсенето на стрингове. Ако искате да търси отзад напред обаче, имате функцията Last Index, която можете да използвате. Имате ли въпроси до тук с работата с готовите функции за работа с масиви? И нещо, което трябва да запомните винаги, да, когато искате да използвате някаква функция, когато я четете, когато вие ще ги откривате в интернет, ще пишете как да направите това или това, нещо, което трябва да обръщате внимание, дали функцията връща резултат или променя масива, върху който я прилага. Това нещо трябва да имате предвид. Ако нямате въпроси, много лошо те чувам. Можеш ли да го напишеш това, което го питаш? Или... Да видите дали, ако се състои от едни и същи елементи. Еми, ще трябва да си създадем някакъв скрипт, за да го намериме. Или да потърсиме, докато вие мислите върху задачата, ще помисля кое е то. Между другото, имате и такава подобна задача, но аз ви предлагам да мислите върху четвърта задача, пък аз ще помисля върху това, което ти ме питаш. Защото не мога да се сета за някаква готова функция, която да търси и да каже дадения елемент колко пъти присъства в съответния масив. Нещо готово, нали? Не мога да кажа така на първо четене веднага. Тъй, че вие помислете върху четвърта задача. Аз ще помисля върху това, което ти питим. Като казвайте, ако някъде нещо не разбирате или ви притеснява, що така. Какво? Записа го пуснах. Мисля, сега пак ще проверя. Да. Значи, щом имаме масиви, щом ще обхождаме, имаме и проверки дали е валиден индекса. Значи, задължително ще ни трябва дължината на този масив. Значи, още в самото начало ще си я намерим и ще си я кешираме. Така. И преди да проверяваме дали е по-голям от съседните си два елемента, трябва да видиме, да проверим индекса. Първо трябва да го проверим дали е валиден този индекс, смисъл такъв дали не е по-голям от броя на елементите в масива. Това ни е първата проверка. Какво беше invalid index. Значи трябва да проверим първо дали изобщо има такъв елемент. Като тук можем да кажем, ако е по-голям от броя на елементите в масива или ако индекса, нали, защото това също е невалиден индекс, ако индекса е по-малко от 0, само че не беше зле да го бях написала правилно. Нали, в двата случая не може да имаме отрицателен индекс, както и не може да имаме индекс, който е по-голям, само че не е от лен, ами от по-голям или равен на дължината на масива. Защото ако е от 5 елемента, нали, не можем да имаме индекс 5. Имаме невалиден индекс. Окей, следващата стъпка.
и да видим дали ще е else. Сега, на следващия на следващата стъпка трябваше да отпечатаме ако елемент е в началото или в края на масива, трябва да отпечатаме, че има only one neighbor. Как ще го прихванем това? Ако значи, ако индекса съвпада с 0 или индекса съвпада с len минус единица, тогава трябва да отпечатаме какво беше? Only one neighbor, не мога да го фокусирам, ето го. Only one neighbor. Нали? И, и другото нещо, което трябва да проверим, дали елемента е по-голям от двата си съседни елемента. Тоест, влизаме вече в else и тук трябва да провериме. Ако RR от индекса е по-голям от RR от индекс минус единица и нали, от елемента, който е преди него и от елемента, който е след него, ако са изпълнени и двете условия, тогава нашия елемент казваме, че е bigger в противен случай няма какво друго да проверим, а направо отпечатваме not bigger. Така, и сега да тестваме с първите данни. Тук в случая трябва да провериме тройката, дали е по-голяма от двата си елемента, седни елемента. Нали, не е по-голяма. Хайде да провериме с другите данни. Пак имаме двойка, даже ще взема директно само масива. Имаме втори елемент, той е по-голям. Работи добре. Третите данни. Сам час май не го копирах. А, индексът е петица този път, не е двойка, извинявайте. Нали? Дава ми, че е невалиден индекса. След което имаме пак същия масив. 1, 2, 5, 3, 4. Само, че като индекс трябва да подадем 0. И съответно резултата е ОК. Според това какво... Според условието. Нали? Отговарят на условията. Имате ли въпроси тук? Ако искате да направим тази задача, която Люба я подсказа, за да може от другите задачи да ви останат за домашно, хайде да направим тази задача, която не съчиних набързо по повод на това, което Люба попита. Как можем да проверим, има ли бърз начин да се провери и дали един елемент се повтаря и колко пъти се повтаря в даден масив. Няма такава готова функция. Ще трябва ние да напишем скрипт, който пък в последствие може да си направим и дефиниция на такава функция, която да проверяваме. Тоест да решим последната задача. Да напишете скрипт, който проверява елементите на един масив и връща броя на повторенията. Тоест колко пъти всеки един от елементите
на този масив се повтаря в масива. Нека да решим тази задача. И тук ще ви напиша някакви входни данни, с които да тествате. Взема само една табличка. Примерно, ако имаме масива какво казваш? Аз ту се появявам, то изчезвам ли, искаш да кажеш? Запиша. Само ви подсещам, тъй като съм ви, ще ви е много по-стройно, ако използвате синтаксиса на обекти. Нали? И сега логвам MyObject. Празен обект. Ако кажа, че my object name и пак се опитвам да логна мой обект. Нали, той пак и продължава да е празен обект. Ако кажа там да видя дали ще даде като грешка. Топък не... Не, няма да стане, обаче, защото той не ми приема да има... Това ще работи с стринговите. С стринговете няма да работи с... Обаче, когато елементите са числа. Да, значи няма да е много удачно да се използват обектите. Защото не можем да имаме пропъртите числови. Можеш. Можеш да го казваш, обаче няма да ти свърши работа, защото идеята е да създадеш масив с уникалните стойности на входния масив. И след... Я ми покажи какво искаш да направиш. Защото аз исках да намеря малко по... Окей. Можеш да кажеш ей така. Тоест искаш, в този обект да, да вкараш толкова пропъртите с толкова стойности, колкото уникални елементи имаш в масива, така ли? Пак става... Не, възможно е, но пак става сложно. Аз мислих, че ще стане... Пак става много сложно, защото ти пак трябва да обикаляш през масива и пак трябва да го... през обекта, през неговите пропъртита, трябва да обикаляш, трябва да ги проверяваш дали съвпадат по стойности, то тогава се обезмисля този синтаксис. Защото ти в този обект, да речем, идеята ти е да кажеш, че имаш object name равно на единица, после, нали така, после my object name... да речем 2 ти е равно на двойка и така нататък. Нали така, като всяко от тия стойности, то тогава се обезмисля и става става кофти като синтаксис. Трудно става. В смисъл синтаксис е окей, ама пак трябва да правиш for let in, нали, да обхождаш пропъртитата на този обект, да проверяваш стойностите му дали съвпадат с текущата стойност и да тигаш. Ако искаш го направи, нали, не е невъзможно, но... Може и само с масиви да
се направи. Нищо, помислете, дайте си, аз си преди съм ви казал, изпълнете вашата идея, реализирайте и после ще видим. Аз ще ви кажа и моите и ще преценим. Да прочетем мап какво прави, да вие кой е писал още. А Станислав е писал, сега после ще погледнем и на Станислав решението, само да видим за мап. Това е пак някакъв JavaScript обект. Да видим какво прави. Не, той си, не като асоциативна масив, защото JavaScript няма асоциативни масиви. Той декларира обект, който държи в себе си ключовете. Ето, запазва в себе си new map occurrences. Да, той с occurrences е равно на единица. Създава ти property с стойността на съответния елемент. Нали? И тук той инициализира с единица стойността на това property. Значи самата стойност на елемента става property. И на това property можеш да му задаваш някаква стойност. В този неговия случай той задава нали, брои повторенията. Това прави map. Превръща стойностите в пропъртите. Не мога да намеря дефиницията точно на този клас. Ще я потърся и ще ви я пусна. След това съм се сблъсквала с нея. Да видим на Станислав решението. Ими аз да. Окей, съгласна съм. Сега аз ще го копирам в Sublime, да. Да е по-лесно за гледане. Това MF какво е? Какво пазиш в MF? Повторението. Не те разбрах, само извинявай. А тук защо проверяваш MF дали е по-малко? А ти намираш това, където най-много се повтаря ли? Станиславе, ама то нямаш такова условие за задачата, човек. Да намериш, ти търсиш най-често повтарящия се елемент, така ли? Окей, ти си решавал друга задача, добре. Не, няма проблем. Ние проверяхме всеки един от елементите колко се повтаря. Не търсиме най-често повтарящи се. Няма проблем, просто ми стана интересно защо ти е това. Да, той има и такава задача. Да, има и такава задача в условията. Окей. Да, ти си гледал другата, ама чакай да сложиме това, коя задача е да сложиме номера, нали, да не се обърквате. Името на файла не е това. Намира максималната последователност от еднакви числа. Не.
Ами не, ти си направил някаква компилация на задача. В смисъл, за да не ви объркам в решенията, не че еднакви числа в масив и отпечатва в конзолата. Не. Ми не, то няма така задача. Тук няма значение. Значи ти си намирал, дай да напишем отгоре. Не мога преведа на български. Това си намерил ти в тази задача. Добре, и аз евентуално ще направя още едно решение на тази задача на Петър, която е направил с map, само че ще направим само с масиви. Примерно, да някакво по-просто от към вариация, към решение. Тоест, като решение, не знам дали ще е по-просто, в смисъл няма да използваме map или някакви други класове JavaScript-ски. Го направим с стринговете, като входни данни. И всъщност трябва да намериме. Първо трябва да създадем масив с уникалните стойности. И еквивалентен масив, който да съдържа повторенията на стойностите. Пише така, вау. Което ще е пак масив. И първия и втория, идеята ми е първия и втория масив да имат еднакъв брой елементи и да си съответстват. Примерно на първа позиция ще е първи уникален елемент, тук на първа позиция във втория масив ще е колко пъти този елемент се повтаря в масива. И какво правиме? Дължината на масива първия също ще ни трябва. Пробвам да видя дали ще се получи. И тръгваме през масива. Итерираме масива. Докато стигнем до последния масив, до последния елемент. Така. И какво тук се повтаря до някъде с това, което Станислав е казал. Първо правиме проверка. Нали беше проверявал и ти в твоята задача? Не. Ти го правиш по друг начин. Добре, аз искам да проверя дали моя елемент, текущия елемент, не, обратно. И в Unival, дали в Unival се съдържа текущия ми елемент. А той ще се съдържа, ако индексът е по-голям от минус единица, е различен от, да, по-голям от минус единица. Ако се съдържа, правим едно, ако не се съдържа, го добавяме в Unival. Точка push. Arrouti. Я да видим сега само дали успявам да филтрирам масива и да получа масив с уникалните стойности.
Само, че защо ми го дублираш? Да не е заради секунда, само да оправя кавичките. Да, тук има, между другото, интервали. Да. Значи сега като оправих кавичките и ето вижте, че успях да филтрирам, нали? Вече в този масив нямам повтарящи се стойности. Привидно повтарящи се, явно преди заради кавичките не са били... пак са си били някакви уникални стойности, смятал си ги за уникални стойности. Тоест, какво правя? Проверявам дали текущия елемент вече го имам в този универсал масива. Ако го има, тук ще направя след малко нещо. А ако го няма, го добавям в масива. Свършихме първата част от задачата, направихме уникален масив. Сега, как да направя така, че ако вече го има във втория масив, в който броя репит, колко пъти се повтаря, да увеличавам с единица. Първо, след като съм го добавила за пръв път в масива, трябва на съответния индекс да направя така. Аз го добавям в масива и в съответния. Даже ето тук ще направим такова нещо. Добре, значи това го добавям на първа позиция. Сега само да видя едно нещо, извинявайте. Защото не съм сигурна. В JavaScript мисля, че не можехме, както в PHP, да не задаваме индекс. Значи трябва контролирано да задавам индекс. Тук ще ми трябва още една стойност, с която да съм убедена, че индексите върват както трябва. Индекса ще започва от 0. Казвам индекс. ValRepeat индекс ще ми е равна на единица. Значи инициализирам за пръв път. Задавам стойност, след това индекс плюс плюс. Дигам стойността на repeat, т.е. изчаквам да се появи следващия уникален за универсал, следващия уникален елемент, който да добавя в универсал, той ще е на следващата позиция индекс, т.е. след като индексът се е дигнал с единица. И тук ще го инициализирам с единица. А в случай, че вече се съдържа този елемент в масива универсал, искам да ми кажеш какъв му е индекса. Може някаква стойност current, тук временна, да си дефинирам. Която ще ми е равна на индекса, който връща ето тук. И ще каже отиди в масива, който записва повторенията. И го увеличи с единица. Сега да видим дали работи цялата тая работа, която описах толкова сложно. Значи универсал. Не знам дали ще гръмне за грешка. Това не гърми за грешка. Тук е добре, но освен универсал, искам да ми отпечаташ и репитите. Не, вау, репит.
Welcome се повтаря три пъти, to се повтаря два пъти, Java е единица и everyone е единица. Привидно изглежда, че работи. Хайде да добавим още един път to. Трябва да реагира, само че to 3-3. А да, всъщност to стана три пъти. Точно така си исках да увелича everyone. Нека everyone да го увеличим. Да раздвижим единиците. Everyone дойде на второ място. То се повтаря два пъти. To се повтаря три пъти. Да, и Java е остава с единица. Окей. И сега как да отпечатаме резултата? Може и тук да го намерим по-добре и да го кешираме някъде, но за да не загубим време. Тук ще проверяваме големината на Unival и да отпечатаме резултата, който се искаше. Console.log. Трябва да отпечатаме елемента. Val-repeat, се забравям, че се казва val-repeat. Val. Значи welcome ни се повтаря три пъти, everyone два пъти, to три пъти и Java единица. Мисля, че работи добре. Имайте го и това решение, имайте го предвид, нали, под най-вече заради начина, по който се използват съответните функции, които споменахме преди малко, заради това как се обръщаме към съответните елементи на масивите. Общо взето, като вземете един масив, трябва да можете да си правите с него всичко, каквото ви е необходимо.